В кои случаи можем да използваме самозалепващата лента? Това е най-предпочитаната лента от много майстори, които нямат опит, просто защото е супер лесна за работа. Тя е като тиксо и може да се залепи за фугата много лесно. Ето така. И тя остава. След това отгоре се шпаклова директно, материала преминава през нея и е готово. Повечето хора си казват перфектно. Обаче точно тази лента е причината за напукването на много гипсокартони, просто защото тя няма достатъчна здравина. Тя е много мекичка, много еластична и не задържа напрежението, което се получава между листата гипсокартон. Тази лента е подходяща за шпаклуване само когато се шпаклова с унифлот или шпакловка, която е предназначена за фугиране на гипсокартон без ленти. Защо тогава обаче да я използваме, след като шпакловката е предназначена за шпаклуване без ленти? Точно затова тази лента е напълно неприложима според мен и не я препоръчвам. В началото, когато започвах да се занимавам с ремонти и когато навлизах в гипсокартона, а също я предпочитах, защото беше лесна за работа, но ми създаваше много проблеми. И тези проблеми започват от факта, че когато хората я залепат на фугичката и след това те не искат да шпаклуват с унифлот, защото това, когато кажеш на клиента колко струва едно чувалче и той казва: о, това е супер скъпо, и какво почваме да правим? Да побългаряваме нещата, взимаме си по-ефтина шпаклувка. Някои хора използват гипсово лепило, което било много здраво, но то не е еластично и не може да поеме движенията и също може да причини напуквания след време. Други хора използват други шпаковки, като фюгенфюлеро, лекотени пълнители за фуги, и тогава се получават проблемите, когато се облегнем на този гипсокартон и фугата напуква и ние сме шпаковали на празно. Хартиената лента определено е значително по-здрава, но тя е доста по-трудна за работа, особено когато се работи на ръка. Затова хората не я предпочитат, защото тя създава множество проблеми, отлепвания, балони отдолу, когато човек не знае как да работи, и затова не я предпочитат. Работейки обаче с банджо, нещата стават много по-лесно и много по-бързо. Най-здравата лента, която прощава грешки и дава супер здравина и може да се използва с всякакви материали, е подсилената глас фазерна лента FibaFuse Max, която е с допълнителни армиращи нишки, позволяващи тази лента да бъде най-здравата глас фазерна лента в света. Нейните плюсове са, че въздуха преминава през нея. Необходимо е първо да се напълни фугата с материал, да се положи лентата с сините нишки надолу и след това да се притисне. Така тя се вгражда в материала, не е като хартиената, просто от едната страна да има материал. Тук материала директно пропива през нея, както когато човек си счупи ръката, примерно, или крака, го гипсират с бинт. Това е като бинт и материала просмуква в нея и дава супер голяма здравина. Благодарение на тези нишки тя става и за вътрешния гли. И за това тази лента е по-предпочитана от хората, които работят на ръка, защото става по-бързо, става много по-здраво от мрежичката и нямате проблемите, които се получават при хартиената лента, когато нямате опит. Така че FibaFuse Max е един от най-добрите избори. И само сега, към всяко банджо, делко тейпър, което може да слага лента и шпаковка едновременно на равни фуги във вътрешния гли, ние ще ви подарим не една, а цели две ленти FibaFuse Max, с които вие ще можете много бързо и много здраво да фугирате вашия гипсокартон и да не се притеснявате от пукнатини никога повече. Не разчитайте на самозалепващата лента, вземете нещо качествено и здраво, което прощава грешки и ще ви помогне да постигнете по-добър резултат. Поръчайте вашето банджо с подарък две ленти. Двете ленти струват 84 лева и ги получавате подарък към банджото още сега. Поръчайте от линка в описанието.